свята обич милва ни лицата с ръката на Исус. Всяка къща ще запали с надежда своята свещ. Ще посрещнем малки коледари и краванчета с късмет. Камбанен звън огласа земята и с ангелски крила спуска се една звезда. Зимна вечер, хилядолетна, толкова си малки светлини, чудна вечер, нежно бяла, коледния сняг вали. Драги зрители, вие сте с прякото предаване на телевизия 31-го случай Иван Вазов, магията на фолклора. Днес ще се потопим в атмосферата на един светъл празник – Коледа. Нашите репортери ще гостуват в дома на едно семейство, което пази и предава обичаите и традициите на нашите предци. Заедно ще празнуваме, заедно ще коледуваме. Християнската вяра е запазила през вековете българския народ, затова да съхраним християнските празници и да преоткрием тяхния смисъл и значение. Заедно да празнуваме, заедно да коледуваме. Скъпи гости, с нас бъдете и за пътни вече останете. Браво, остриките вземеш и да идиш в гората, да го не да вътре да навлезеш и да тръсиш и да гледаш. Да по-дълго да отрежеш, дълго право три годишни. Бъдник да ни донесеш, топлина да ни донеш. Ще го сложи в камината, да ви топи цяла нощ. Та така да е през годината, за душевно в този дом. Добре, дядо, сега тръгвам. Да си взема и калпака и потушите да сложа, че снегът е до вратата. И партина ще направя, моите братя ще повикам. Рано-рано ще отида и с бъдник ще се върна. Нахилни или работливи, много работа не чака. Слагайте престилки бели и ръкави запрезнете. Хлябовете да умесим, Господи дебе да приготвим. Бъдни вечер вече иде, Бог в сърцата ни да бъде. Thank you.
Да слагаме маля трапеза, да сърмете боба ушава. Първо се слага хляба, за да е божествен. Пред него лоши думи не се изричат. Към него се посяга само с чисти ръце. Втита до избата, за да наточа виното. Да сложим и бъдника в камината, че трябва да гори 3 дни и 3 нощи, че тази нощ е най-дълга. Сядайте, деца, свята вечер е това, пътни вечер, пътни ден. Бога днес е роден и празнуваме с поклон и с молитвен благослов. Раждан Христа, благоста и милоста. На бъдни вечер с тъмяна бригадим. Си отиде доброто да влезе, здраве да бъде, да бъде. Чакайте да каже молитвата. Дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа, с ум и разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето, зли. Запази ми ти сърцето, зли. А тя да ти искаш? Всичко видиш от небето, зло до мен не дей праща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Ухаяна, сърми и пържен боб, носи си мирис на ушаф и тиквени, и е празнично, и е лесно. Ето, дядо, питката да разчупиш, мъдрост в къщата да даваш, благо в сън и обещаваш от родите им да прощаваш. Толкова дъжди, да се ражда гроздето, е, че микът и царвицата да се плоди добитъка. Първото пъче е за света Богородица, второто е за най-възрастни, после за синове, дъщери, снахи, внуци. А защо питката на пътни вечер е най-вкусна? Защото мама се прекръсти преди да я умеси. Всички да сме здрави, млади и стари, с говор и мир да живеем, християнски песни да пеем, Бога да почетем. Името му да споменем с благодарност в сърцата и добрина в душата. Бабо, дядо, пасторете, хей, момци, ретени на простроете. Светеща опашка и пръскала светлината цялата земя. Ангелският глас от
не бех известил, че тази нощ е родил Спасителят наш Исус Христос. Добре. Предлагам наш водач да бъде Павел, защото е силен.
поздрави. Огрява чудната звезда комета,
спряла. Влизат вътре мъдреците и сред таблицата бели сароумът кадриците махна в Христос видели. Що така си да блестяла? Ей, светица ясна бяла, излъчи прозрачни меки, къпеш нежните пътеки. Грея, ой, детейце будно, грея тази вечер чудно, че ви носи радост свята, радост вечна на земята. Затова съм заблестяла, затова съм ясна бяла, грея стои дърво е хубаво, че е Рождество Христово. Всяко раждане е малко чудо, ден тържествен, всяко Рождество Христово. Плако стръкче за живот се губи, та търси под небето място. Ала чий рожден ден най-важен и детето даже ще ви каже, затова с радост е готово да посрещне Рождество Христово. Рано, рано от зарана, дойде врабчо през Балкана и донесе бърза книга, дядо Коля да пристига. Той сред още ще бъде тука, той по портите ще чука, ще изходи всички двори, всички стаи ще отвори. Всеки дом ще благославя с любов и моци здраве и без много шум и вяра, ред по редом ще дарява. Ред по редом ще дарява на момиченцата малки, бутики, дрънкафи, момиченцата добрички, нишки чанти и шинички. Дядо Коледа, къде се бавиш тази бяла зимна нощ? Гледай да не ме забравиш, да не дойдеш празен кош. Мило птича те охазва. Бери крилца. И доведи го с шейната през поля и планини. Створи се тъмно небе с сребърна месечина, с облачите и звездици, разтвори се на широко, на широко, на дълбоко. Ще се спусна златна стълба от небето до земята, по нея млада Бога слез надолу при децата. Кое дете сурдо спало, млада Бога не видяло, кое дете лош било, млада Бога не тъжил. Само дете Коледарче млада Бога веселил и звезда Витлемска люлката му осветил. Жив и здрав и година до година до година! Благодарим на учениците от групите по изобразително и приложно изкуство с ръководител госпожа Таня Харалампиева и Цветелина Цокева. Те са сътвориха нашите декори и изложбата, която ви посрещна. Групите им представяха фолклорната обстановка и ни помогнаха от пенс магията на коледния дух. В вълшебния свят на буквите ни въведоха учениците на госпожа Диана Христова,